на това ниво на турнира, така че бих казал, че който и от тях да се класира за големия финал ще бъде абсолютно заслужено и няма как това да не е закономерно. Ето ни вече и на терена. Трети матч между SoundBG и Vito. Двамата продължават своята битка за улеснение на нашите приятели. Само да направим уточнение, че този път SoundBG е с черните екипи на Ювентус, докато Vito този път ще играе с титулярният екип на италианския отбор, на старата госпожа, както са по-известните. Матчът започва от начало. 1-0 е резултата за SoundBG, но Vito показа в предния матч, че може да се върне много рязко в него и със сигурност не се е отказал от борбата. Не е той много далеч от това да се класира за финал, затова пожелаваме успехи на двамата. Надяваме се да направят много интересни матчове от тук до края. Връщаме се обратно на терена, където опита една атака през центъра SoundBG, която обаче бе блокирана по страхотен начин от Vito. Ново нападение на SoundBG, отново топката е в центъра на терена, връща той назад. Дъглас Коста владее. Финтове на Коста. Имаше там нарушение срещу него. Не успя той след това да овладее топката и съдията логично върна изпълнението малко по-назад. Къс пас избра SoundBG. Отново топката е в него. Влиза той в наказателното поле. Опита там центриране, но единството, което постигна след този опит е ъгъл удар. Топката ще бъде центрирана най-вероятно към Кристиано Роналдо, удар с глава на португалеца и топката е изчистена от гол линията. Много добра възможност за SoundBG, но видяхме каква добра проява на защитник на Vito на гол линията се намеси. Той успя да запази резултата 0-0. Нова сега атака в наказателното поле е SoundBG. Задържа. Връща малко по-назад. Квадрадо. Към Емре Джан Пауло. Дибала е там сега. Финт на Дибала за въртане. Отново Джан. Този път Роналдо сам срещу вратаря. Удар на Роналдо и невероятна намеса на Войчех Чезни. Отлична игра на полския вратар на Ювентус. Не остави той шансове на Роналдо в тази ситуация. 1-1 не беше надигран. Напротив, точно обратното. Продължава все пак атаката на SoundBG. Не се е отказал. Той Дъглас Коста е там. Финтове на Коста. Удар и този път отново е блокиран. Все пак в наказателното поле за него е топката. Джан успокоява малко темпото, задържа. Намира Куадрадо, там към Дибала. Финт на Дибала, търси свободно пространство отново в наказателното поле. Малко по-активни са тези 25 минути почти за SoundBG, но Vito дебне за ето такива контратаки. Да видим сега какво ще избере за своето нападение. Разтегля играта по-наляво към Александро, той е назад към Киелини. Бентанкур към Дибала. Пианич. Ето тук някъде може би чакаше той включване на Кансело, но то не се случи. Все пак Дибала в наказателното поле. Удар на Дибала в близкия гъл. Добавка там от близко разстояние и резултатът е открит. 1-0 в полза на Vito. В тази 27 минута Дъглас Коста се оказа на подходящата позиция и отопя да прати топката в опразнената врата на SoundBG. Там изчезни бе плунжирал и нямаше как толкова бързо да се върне и да се намеси. 1-0 за Vito. SoundBG веднага се хвърля в атака, ще търси той мигновен отговор. Дибала в наказателното поле, там бе побутнат може би леко, но не е достатъчно за да се отсъди. 11 метров наказателен удар. Възможно сега за Vito за контратака. Кристиано Роналдо. Търси той Дъглас Коста. Дъглас Коста в наказателното поле. Ще има ли удар? Центриране там към далечната града на Дъглас Коста. И топката излиза в аут. Добра възможност за Vito да направи резултата веднага 2-0, но това не се случи за негово нещастие, разбира се. Докато пък SoundBG на точно обратния полюс може би си отдъхна при тази атака. Виждаме схемата на игра на двамата.
Много интересно, през целият турнир ви обърнахме внимание вече не веднъж за избора на петима в защита за Вито. И по този начин той дава много малко възможности на своите противници, които ако достигнат до такива, по-добре да се възползват, защото след това биват наказани. Точно такава е ситуацията в матча до момента. 1-0 е резултата за Вито в този матч. Успя той да реализира бърза атака, след която поведе в резултата. 2-3 отлични ситуации, бих казал преди това, за Саундбеге, които той не успя да реализира, и в момента изостава след малко повече от 30 минути игра. Финто е там на Саундбеге. Отнеха му топката обаче играчите на Ювентус в черните екипи. Емре Джан изнася напред към Дибала. Имаше ли нарушение срещу Дибала? Съдята не мисли така. Пусна играта да върви. Сега Вито атакува. Топката му е отнета. Добре игра в защита на Саундбеге. Дъглас Коста е в наказателното поле. Търси място за удар, може би. Опита се подаване на скорост към дублиралия го футболист, извинете, по фланга, но това не бе, не се получи. И сега Саундбеге атакува. Намира Дъглас Коста, много бърз е той, има силен ляв крак, центриране по земя там и страхотен гол. Страхотен гол, Кристиано Роналдо изравнява резултата. 41-а минута, 1-1 резултата в този полуфинал. Саундбеге успя да изравни. Струва ми се закономерен е този гол с оглед на това, което видяхме от началото на полувремето. Продължава той да води топката. Последни минути в това първо полувреме. В наказателното поле Вито опита се да отправи удар, но той не бе успешен. Сега трябва да се защитава. Много бърз е Саундбеге в разгръщането на своите атаки. Кристиано Роналдо в наказателното поле. Роналдо пореден финт и в най-важния момент му бе отнета топката. Ще има ли възможност за контратака на Вито? Не, разбира се. Съдята дава край на това първо полувреме. Много шеметен футбол. 1-1 е резултата. Може би до някъде впечатлението ми е, че Саундбеге бе по-активният и по-опасният пред гола, но пък Вито показа, че е способен да се възползват всяка грешка. И така след 45 минути игра Вито срещу Саундбеге 1-1. Много съм щастлив, че точно тези двамата се намират в тази фаза на турнира. Мисля, че това е един от най-балансираните матчове, двубой по отношение на качество, по отношение на разпознаваемост на играчите и така нататък. Въобще на едни съставки, които правят този сблъсък изключително любопитен. Резултатът е 1-1. Вито се нуждае от победа, за да изравни в общия резултат. Нещо, което си мислех за играта на Вито и това, което със сигурност заслужава уважение, е това, че той се опитва да играе, така да се каже, истински футбол. От играчите, които по-малко играят в типичния FIFA стил, какъвто сме свикнали да гледаме, по-скоро Вито мисли и разсъждава дори с неговите подавания, с неговите движения по терена. Но тук една друга теза, която наскоро разговарях с един познат от гейминг средите на доста високо ниво, който каза, че едно е да играеш футбол, нали? Друго, съвсем друго е да играеш самата игра и може би, ако искаш да си добър, всъщност трябва да ползваш през цялото време всичките онези неща, които работят ефективно, макар и те да не са толкова привлекателни за окото понякога, макар и те да ни отдалечават от реалния футбол. В крайна сметка говорим обаче за електронен спорт. Това, което ми харесва в играта на Вито, е също доста се доближава до това, което аз бих играл. Не знам, скъпи приятели, може би не сме говорили до момента, но моя опит е с другия виртуален футбол, Pro Evolution Soccer. Там винаги се старая да се забавлявам, но и да мисля по-футболно. Естествено, има неща, които работят повече от други. И проиграчите на най-високо ниво са именно тези, които ги използват. Докато си говорим всичките тези неща, обаче,
видяхме още едно попадение и така вече резултата е 2 на 1. Кратка пауза, в която ще има малко фидни настройки. Ако евентуално казваме при определени обстоятелства и взимаме предвид факта, че още нищо не е решено в този сблъсък, но ако SoundBG продължи, това за него ще е поредно много високо класиране в наши квалификации. Отново напомняме, в първата квалификация през първия сезон SoundBG игра финал, който, ако не ме лъже паметта, тогава загуби от дружинката. Нов удар с глава тук и отново късмет. Сега Вито се опита да подхване атака. Тя обаче е много бързо спряна и директно противодействие от страна на SoundBG. Тук много разумно застана с тяло Вито, иначе този удар щеше да бъде опасен. SoundBG продължава да атакува. Страхотно изпълнение тук! Един от тези моменти, в които виждаме Кристиано Роналдо крайно разочарован. Направи всичко, направи по-трудното, дигна топката и стреля един добър удар. То обаче бе спасен от вратаря. Сега да видим тази атака. Е затворен футболист в бял екип. Нямаше достатъчно предимство пред себе си, за да надбяга отбраната на SoundBG. Та минута вече. О, тук топката минава. Тя ще попадне на удобен крак и SoundBG бележи гол. Трети в своя актив. И този гол го доближава до победата в този матч. Ще има ли сили Вито да се вдигне и да отбележи ни пързи две попадения? Да, Вито вече си осигури точки от актива на тези първи квалификации днес, но със сигурност той иска да отстрани SoundBG. SoundBG обаче е много-много класен играч. Сега Вито атакува. Справя се там, мисля. Тук има нарушение. Пауа е в разговор с рефера. Естествено ще последва късо изпълнение тук. Твърде далече топката. Сега Дибала. Има доста пространство Дибала там. До последно очаквах, че ще се опита да центрира. Мисля, че имаше предпоставки това да се случи. Крайна сметка Вито видя, че противника го остави твърде дълго в неговото наказателно поле и той реши с Дибала да прави още някакво финта и защо не и да вкара с него. Това обаче не се случи. 84-та минута вече. Часовника тик-така и то против Вито. Дали това ще е втората и решаваща победа за SoundBG и той ще напише името си с златни букви отново в историята на A1 Gaming League.
Кой ще играе на финала от тези двамата, поне за момента? Започваме да изписваме името на SoundBG. Вито, в последна възможност да най-малкото за публиката, за неговите фенове, защото много от играчите, много от състезателите имат и свои привърженици. Това го видяхме със сигурност на финала в НДК, където десетки, дори стотици хора дойдоха да подкрепят Nightwatch и Fist Sanchez. И това, мисля, бе края. Това е края за участието на Vito.